Ние с теб обаче, Мария, ще продължим, защото ти ще ми разкажеш и за екстракт от мурсалски чай. Даже тук имаме. Всичко, което природата с такъв размах ни дава, за да ни помогне да сме здрави, особено по-настоящем, когато човек просто се ражда, едва ли не болен вече. Добре е да се направи един по-силен извлек, какъвто е този екстракт. Той може да се пие също от мало и голямо, както се казва, макар че това е вече много силно, не е като чая, много по-силно. Добре, за какво е? За всичко е. Значи, освен общото укрепване на организма, виж, това променя клетъчната енергетика. Виж колко наситен аромат има тук. Прекрасен просто. Малко ми напомня зрели смокини конфитюр миризмата, за да имат зрителите някаква представа. Да, има просто малко препечен вкус, като на сладко, наистина. Да. Значи, освен, че антиоксидантния ефект, противовъзпалителния ефект, противоатеросклеротичния ефект, диуретичния ефект, ефекта върху опорно-двигателната система, който е против остеопороза. Знаем, че остеопорозата сега на 30 години авансира. Има интересни ефекти върху паметта. Ти спомена за виаграта, но при простатит и при най-различни други хронични затлачени възпаления, при възпаление на жлезите, на тиреоидит, на щитовидната жлеза, панкреатит, изключително полезен. Да не говорим за цироза, за язвена болест, за вече бъбречни проблеми. Ти не казва обаче едно нещо, че помага при депресия, за психологични нервни проблеми. Значи това е един модулиращ ефект върху не само при депресии, но когато си превъзбуден. Той просто уравновесява процесите в централната нервна система. Много добър е за паметта. Давайте го на дечица вакцинирани, които имат поствакцинални проблеми, уважаеми зрители, защото те тук могат да издишат след това в първи клас. Съжалявам, че го казвам, но го виждаме. И освен това, това е идеалната профилактика за очи. Очите, които днеска са изложени на толкова вредни въздействия. Това е профилактика срещу катаракта, срещу дистрофия на макулата, за удължаване на дълголетието, каза бай Любен, но на всеки един наш орган по-отделно, а и тези очички, които сега толкова рано се увреждат, също Добре, кажи ми как се пие, когато е екстракт. Тук вече трябва количествата да е много по-малко. Има възможност да го пиеш за профилактика 10 мл сутрин на гладно, обаче да не го гъврътнеш веднага. Колеги, още не съм пила и с очите не съм много добре. Къде сте 10 мл? Ти виждаш ли 10 мл? Половинката е 10 мл. Половинката ли? Да. Я ми го служи да прецениме сега и с лъжичка колко е. Дали ще... Няма нищо, аз искам да сложим, да видим като... Сега, изпиваш го, т.е. лапваш го. Тоест това е една супена лъжица. Да, лапваш една супена лъжица, задържаш в устата. Трябва малко да задържиш, за да може от слюнката да се разтворят тези микроелементи, които тук са лесно усвоими в мурсалския чай, защото са в ионизирана форма. Няма да пропусне. Да, вече можеш да глътнеш, но трябва да изпием и Крумчо пак ще трябва да осигури. Леко накиселява, въпреки че има сладникъв, но не... Трябва да изпием сега по половин чаша топличка вода. Да ми беше казала, тази е с тайна температура, такава ще изпия. Може. И с тайна може, защото тук е топло. Пивай си е твоята. Значи около половин чаша водичка. И това трябва да е сутрин поне 15 минути преди нахранване. А който има проблем, примерно вече атеросклероза, диабет, който е риск за атеросклероза и то много прогресираща бързо, трябва да пие и преди 18 часа, 15 минути преди вечеря, знаеш, трябва вечеря рано. Мария, почти няма какво да обобщаваме, защото то е... Явно се оказва панацея тая билка за всичко. Ти изреди всичко, както казват моите колеги в БАН, не би трябвало да употребяваме думата панацея, защото заблуждава хората. Всъщност природата винаги е панацея, защото ни дава комплексно решение за всички проблеми. Така че мурсалският чай, който активира процесите на синтез в организма, подкрепя цялостната ни съединително-тъканна структура, мощен антиоксидант, противовъзпалителен агент, имуномодулатор, регулатор на процесите в нервната система и във всички тъкани и органи. Да регулирам на Джуджи нервната система, че нещо е разклъмбичка. Благодаря ти, Мария.